О, да, вънка вали. И то добре си заваля. Ти метеоролог ли си? Не, не съм метеоролог, но то се вижда. В Google ли го видя написано? Къде го видя? Не, просто се вижда как дъжда капе от небето. Твоята теория потвърдена ли е от сериозно научно изследване? Ма защо да е моя теория? Всички могат да видят дъжда, стига да погледнат навън към небето. Добре, и какво? Това не означава задължително, че вали. На кои източници се базираш? Ма какви източници, бе? Просто виждам реалността. Един мой приятел работи в Националният институт по метеорология и хидрология и каза, че днес няма да вали. Еми, окей, значи е сбъркал. Да бе, ти ли ще знаеш повече от него? Той 10 години е изучавал атмосферните явления. Ти си антипрогнозист. Какви ги говориш, бе? Не виждаш ли сивото тъмно небе и как водата се стича от него? Ясно. Ти си трол. Извода е един. Не спорете с идиоти никога. Ще ви загубят и времето, и енергията. А навън наистина си вали.